¿Qué te parece? Здравейте! В това видео ще ви покажа как протече моя ден в Гуанахуато, Мексико. Надявам се видеото да ви хареса и ако е така, не забравяйте да се абонирате за канала и да го харесате. Приятно гледане! Тръгнахме в 5 сутринта с колата и след това се качихме в автобус директно до Гуанахуато. Добре дошли в университетът в Гуанахуато. Честно казано, много се вълнувам, защото всичко тук е цветно и просто е много яко. ¿Qué te parece? Se ve muy bien. ¿Se ve muy bien? Пътят от нашия град беше около 30 минути и стигнахме сравнително бързо, за което много се радвам. И с моя късмет, разбира се, че времето е дъждовно и влажно. Нека се молим после да не завали, за да можем да си направим готини снимки и да ви покажа още много от града. Сега ще поразходим малко и ще видим една много хубава църква. И след това отиваме на място, което се казва Пипиля. Оказа се, че все още е затворено и трябва да изчакаме 1 час, за да си купим билети и да можем да се качим догоре. Така че междувременно ще си измислим какво да правим. Така, това на мен е театър, който в момента се реновира и за жалост не мога да го видя по-близо. Наистина се надявам времето да се стопли, за да мога най-накрая да сваля този свичър, понеже нормално очаквам в Мексико 35 градуса, 40 градуса, някакви страшни температури. Да, в момента не знам колко градуса, но е доста студено. Добрата новина е, че ни позволиха да си оставим багажа по-рано и така ще ни е по-удобно да разглеждаме. Навсякъде пътищата бяха стръмни и доста се изморихме докато вървяхме, особено с багажа. Но за сметка на това беше забавно. Само държа да кажа, че в началото на деня косата ми беше права. Чисто права. Но понеже долу-горе вали и в момента може да видите какъв е резултата. Но когато отидем в апартамента, ще оправим положението. Помолих приятеля ми да ми купи нещо за пиене, понеже наистина ожаднях. И това в момента е сок от портокал. Интересното е, че в пликче до сега не бях пила сок от пликче с сламка, но за всичко има първи път. Да, пристигнахме на мястото, оставихме си нещата и малко поразгледахме. В момента сме на терасата и просто обожавам ето тази зона с кактусите. Може да видите колко са сладки. Също така има диванче и самата обстановка е доста уютна. Измъчих го да е част от видеото. Помахай! Си! В момента с приятеля ми имаме дебат относно какво точно е това там. Надявам се да разберем. ¿Qué opinas de la vista?
bien? Sí. Сега се отправяме отново на приключение към центъра и всички други места, които остава да видим. Имаме да хапнем нещо, понеже двамата сме много гладни. Поръчахме си за ядене тако с чоризо. Беше изключително вкусно и определено една от любимите ми храни тук. Също така за пиене си взех сок от манго, който беше 10 от 10. Стигнахме и гледката е просто феноменална, не мога да я опиша. Сега веднага ви показвам кадри, влюбена съм. Една жена ни предложи да ни направи снимки и разбира се, ние се съгласихме и хапнахме, разходихме се и отиваме да почиваме. Так му се прибрахме и сега е време за почивка. Вечерта също ще обиколим много интересни места, така че не забравяйте да гледате част 2 на този влог. Абонирайте се, харесайте видеото и до скоро!